Уважаеми колеги, съвсем накратко ни предлагаме и няколко, точно 25 политики за високотехнологична реиндустриализация. Тези политики имат за цел, както е написано и в книгата, освен да предизвикаме дискусия за създаване на стратегия и програма, да предложим и нещо конкретно и възможно за реализирането на високотехнологична индустриализация. Всъщност ние се явяваме част от обществото. Искаме да провокираме в обществото създаване на нетърпимост не толкова и не само за това, че България няма национално-икономическа политика толкова години, дългосрочно следвана, но и за това, че е крайно време да се решат назрелите проблеми на България, на развитието на България, един от които е до кога България ще бъде считана за пътник без билет в Европейския съюз. Другият, до кога нашите политици, няма значение от какъв цвят, ще имат такова преклонение към чуждестранните инвестиции, които на практика чрез транснационалните компании прехвърлят или осъществяват така наречената екстернационализация на разходите, прехвърлят в България сериозни социални и екологични разходи. Ние с този материал провокираме нашето общество да създаде нетърпимост към ситуацията на властови вакуум, създадена в България. От една страна европейските политици да казват, държавите членки имат възможност за самостоятелни решения, от друга страна българските политици да казват, следваме критериите на Европейския съюз. Лично аз, основното като редактор на книгата, трябва да ви кажа, че изпитах огромно удоволствие. Книгата представлява много интересно четиво. Тя не е бързо скалъпен документ. В нея има високо теоретично равнище, благодарение на някои колеги, особено от чужбина, и същевременно в нея се предлагат скромно конкретни политики и инструменти за решаване на този проблем. Това, което ние сме убедени, че ще търси правителството и органите, които трябва да решават този проблем. В Бялата книга се съдържа списъка на политиките, но ние започваме с политиките за финансиране на индустриализацията. На първо място банките за кредитиране на приоритетни отрасли. Ние предлагаме създаването на две държавни банки, както се посочва и в книгата, за да се балансира до известна част структурата и съотношението между български финансов и български индустриален капитал, с работните наименования едната Индустриал банк, която да кредитира специализирана кредитна институция, която да кредитира главно високотехнологичната индустриализация, определени отрасли или по-точно вериги на стойността, които могат да бъдат конкурентно способни. Също така фармацията, някои конкурентно способни предприятия, останали от миналото, които ние наричаме историческа промишленост. Втората банка работно е наричаме биохран, която очакваме с държавно пак участие, доминиращ държавен капитал,
да кредитира главно хранително-вкусовата промишленост, определени отрасли, в това число и керично-маслената, която има перспектива, биохраните, биоземеделието и в тази връзка взаимосвързаният отрасъл туризъм, но посочваме 3 групи туристически услуги: балнео, спа и уелнес. По-нататък даваме предложение за създаване на политика за създаване на специализирани инвеститори по линията на рисковия капитал, а също с държавно участие на толкова риск. След това преминаваме към политики. 2 политики предлагаме за гарантиране на кредитирането и инвестирането в тези отрасли с национален фонд и регионални фондове. Предлагаме 6 регионални агенции. По-нататък преминаваме към една област от политики в областта на иновационната дейност, като развитие на индустриални зони, технологични паркове, създаване на индустриални клъстери, тъй като считаме, че малки и средни предприятия не могат да участват сериозно и в разделението на труда, и в развитието. По-нататък предлагаме група от политики, които имат за цел не само подобряване на финансовото, но и на информационното, кадровото, маркетинговото, осигуряване на високотехнологичната индустриализация.